Здравейте! Стана нещо и... Да. Ето мене с шоколада. Я той разтопен ли? О, добре. Добре, 3, 2, 1. Но той не се... От мис измис. Чакайте. Ще го спреме докато се разтопи. Да, айде. Разтопи се горе-долу. Да. Не загреби. Ой. Дай му оценка. Не. Много е сладко. Малко соленко. Дай му оценка. Не. Много сладко. 6. 6, я да видим. Аз как ще загреба с банана? Ето, загрявах с банана. Сега ще го пробвам ето. Толкова успях и... Не е много добре. Аре към следващото. Аре. Бай. Сега е вода. И аз ще върта пак. Но само не спин начисли. Така. На Костово се падат пържени картофи. Но, това няма да изяде. Чакай бе, чакай малко. Не. На мене ми се пада... Какво? Нищо. И аз ще ставам сега. Окей. Нека сега пробваме. Не. Дей. Как е? Това е диня. Той един е достатъчно. Чакай. Не бе, брат, не. Взимам бе. Брат, какво правиш, бе? Брат. И тъй колко му даш? 6. Добре. Така, сега аз върча за мене. Пак ли? Не съм ли аз? Не, ти нали въртя? Ти въртя. Да, тъй върча. И ми се пада шоколад. Това не знам колко ще е сладко. Показвай го, брат. Знаеш как се снима видео? Трябва да показваш. Морков. Но... Чакай, дай да взема първо аз. Аз кога не съм ял... Ето. Ето, чакайте. Стой сега, аз отхапвам. Ето. 3, 2, 1. Аз не го отхапвам. Ох. Аз даже ще се взема. Какво? Това е много хубаво. Не загребах. Ето. Добре, продължаваме към следващото. Кой ти въртиш сега? Отива си измия ръцете, чакай. Ти завърти за мен. Добре, И за тебе. въртя за него.
Бананите се падаха, тъй че няма смисъл. Хора, това е Тошко. Това е Тошко с ложката. Тоше. Да, това е Тош. Тоше. Нищо ти се падна. Верно? Ага, ето. Ти завъртя ли? Сега въртя за мен. Да, ще се го завърча и така. Тъй, на мене ми се... Какво? Да... Кюфтета! Айде! Да че е сладко? Бат, много ми се ядат кюфтета. Ама няма да ядеш. Ето, както виждате. Това е гадно да знаеш, пробвал съм. 3, 2, 1. Гадно е, нали? Аз съм леко гладен. И не е толкова зелена. Да се направим таблица вкусно, средно и гнусно. Аре? Настои вода средно. Добре, аз на Но поне му давам колко? гнусно. Не, уникално. Че нищо не яде. Предишното. Бато тази нутела нищо не се вижда. Така, сега Важното. за мене. Не е ли за мен? Нали преди малко върчахме за те. Да, ама след това ти въртя и са съм аз. Ано. Леко му се пада. Шоколад върчи Обаче пак. не искам. Върчи пак. Вече Да. Бате, искам кисела крема. Пържи това. Бърто. И кисела краставичка. А на мене ми се пада. Брат, спри. С кое? Нормална краставица. Джинкс, брат. Чакай, дай първо аз да загребна. Ето загревах краставичката. Ето. 3, 2, 1. Да. Гнусно. Трябва да пробвам още малко. Моето не е зле. Гадно. Добре, върта аз. Не бе, сега съм аз. Въртя сега за мене. На мене ми се пада. Пържени картофи върти. Какво? Върти. Какво е това иначе? Киселък.
Кюфтета. Мене ми се е падало кюфтета и банани. На мене ко? Картоф. Що бе? Ти не завърти... Аз завъртя ли? Виж колко жал. Оу. Ужасно. Че ни даде оценка на твоето, бе, минало. 0 от 10. Вкусно и... Това е вкусно. Вкусно, средно или гнусно беше Да. миналото? Гнус. Брат, моето е много хубаво. Добре, но... Чакай аз да се взема. Как много харесваш. Ето. Така. Тъй, колко вкусно? Без. Уникално. Вкусно, гнусно или средно? Вкусно. И аз съм моето там вкусно. Тъй, яре, върча за мене. Варяме стъпа. Кюфтета. Добре, яре сега се грибава вече. Да. Кисела краставичка, езе! Да, върчи сега. На него се пада. Морков. Дайте е кюфтета и банан трябва. Покажи на хората. Нищо. Това ми се падна. Нищо бе, то нищо може да се пада. Да, бе. Дръпли. На мене ко беше? Киселата краставичка. Така. Ето хора. Първоначално е много гаден вкус. Но... Хубав ли е иначе? Да, не ми искаш да харесва. ядеш. И иначе накрая е вкусно. Отдава средно. И аз на моето му дам руско. На мене кой би остана? Не знам, на мен е кюфтета. Чакай. Ти морков, аз се събрала. Значи, нормалната краставица и двамата я пробвахме. Банана, че го пробвах. Не съм. Да. Кисели краставички двамата пробвахме. Кюфтета ги пробвахме. Не, аз не съм. Да. Пържените картофи ги пробвахме. Моркова не сме. Шоколада го пробвахме. Така че останаха само тия. Тъй, върчил. Ти ли? Да, ето. На мен ми се пада банан. Аз пробвах още в началото. Какво ми се падна? Нищо. Дайте си. Покажи на хората. Не. Морков, дай пак. Я само малко се... Банан. Да. Аз не съм пробвал. Да ще изям твоя. Да. Бата, как искам. Кюфтета може да се падат подред, защото
Не. Аре бе, аз съм много гладен. После ще ядем. Абе, да ще взема. Не, също сега. Аз се взема. Да, и аз. Виж къде ми е капнал шоколад. Добре. Аз на моето му давам бая добре. Еми да, ти си. Вкусно, гнусно. Те пробвахме и двамата банан, нали? Върча. Да мене ми се купа. Бада. Нищо, че си. Не. Я само наличи. Аз Морко. ще го пробвам. Моркове, и аз го пробвам. А, не. Ау, брат, я малко мръдниве. Е така. Къвте? Си пробва ли го? Да. Как бе? Не си пробва? Преди малко. Но не с шоколад. Вече да. Добре. Аз тогава ще бакна. Да намеря кой нищо ли ми се падна? Аха. Да. Значи да. Гадно ли? Да. Не е така. Как? Как е? Добре. Ами да, дай да продължаваме към следващото. То само за мен, то ти всичко пробва. Просто пробва морков. Аре. Я се дръпне. Те пробва моркова. Видеото приключва. Ето морковче с шоколадче. Да си доям кифтец. Не става. Ами, това беше видеото от нас. Да. Стойте е сайдове. Ами, така хора, ние свършихме. Мисля да приключваме. Да. Еми хубаво, абонирайте се, лайквайте и чао. Айде. Айде.